Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Грейфулт Хай. Училището, в което учителят е чудовище. А какво по-точно, все още не сме разбрали. Аз имам едно на ум, че е вампир. Пак дали ще се окаже такъв, нямам никаква представа. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, въпреки че това най-вероятно е последният епизод, ако излезе някакъв апдейт на играта, ударете тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че днес в 16.00 съм нажила в Facebook страницата ми, където ще направим и едно раздаване на три неща, които обаче ще разберете какви са, когато дойдете на лайфа. Сега да започваме. Чудесно, отново минава нещата. Но пък поне си намерих фенерчето доста близо. За тук ми трябва ключ, който разбира се не са ми го оставили. Добре, както иде, поне знам как да взема последното парченце от картата. Моля. Как да изляза от тук? Игра. Гаечен ключ. Окей. Реално излизането от играта ти прави сейф на мястото, в което учителят те заключва. Крипи! Камерите защо работят, като ги бях спрял? Добре, поне парченцата са тук. Стана уния само това. И знам как да го взема. Първо трябва да чупя това обаче. Нямам резачки за тук. Значи е сериозен проблем. Още един фенер. Това отново мога да го счупя. Или пък не. Гад, мръсна и съхнала. Мисля, че се разкара. Добре, де. Може и да не се е разкарал. Е, беше унази стая с парченцето. Чакайте, че не мога да се ориентирам. Аха, ето тук беше тази стая. Добре. И тук трябва да бъде последното парченце, което трябва да го взема на ръж. И мисля, че трябва да отида в ето този там ъгъл, което най-вероятно ще отнеме някакво време. И една идейка имам аз. Тъй като ще трябва да го разкарам натам, това не мисля, че ще бъде възможно без да щупя тази стена. Мисля, че се разкара. Добре. Да подканим парченцето нататъка. И сега... Моля. То не трябва да застава тук. То трябва да застане на тъпия шкаф. Добре, най-вероятно и тази стена ще трябва да бутна. Ето така, да пробваме сега. Може пък да стане. Ах ти гадно парченце. Къде отиде сега? Хайде заминавай натам, давай, дим да те няма. Ще отидеш и нататъка. То отскача от тази стена. Добре. Видях го. Лягай. Сега вече би трябвало да си мое. Разбира се, трябва отново да те подканя нататъка обаче. Хайде заминавай. Аз мога да си го взема директно. Найс. Дори ме улесни. Ай, тук е счупено обаче. Това стъкло е във въздуха. Страхотно. Патица, мале за малко да я настъпя. Гадната патка. Добре, да видим какво следва нататъка, след като подредим пъзела. Интересна работа. Чакайте малко, че тук е цял лабиринт. Какво да ви обяснявам? Сам, наляво, надясно.
И сме ние. Ка, бум. Добре, картата изглежда правилно подредена. Това трябва да бъде тук. Това трябва да бъде тук. И това тук. А, сработи. Окей. Отворено е. Сега. Hide now. Този се спауна пред мен. Как така, бе? Ама той използва читове. Вратата. Там трябва нещо за тази врата. Не знам какво обаче. Ох! Кранче! Ето го! Майко мила! Едно в едно с гадният учител. Това няма да свърши добре. Ще го фърстрай, нали? Аз реално мисля, че мога да го взема и от тук това кранче. Олеле, майко! Успях! Как да ме виждаш? Окей. Добре, че поне е сляп. Ще го изчакам да тръгне натам. А как ще го отворя без да ме забележи? Това е другият въпрос. Аз хубаво ще го сложа, ама докато го вдигна... Давай, давай, отиви нататък, давай! Ох, връща се! Това ще дадеме цяла вечност. Аз тук няма как да забележа сега на къде гледа. За да си мина спокойно. Че няма и на къде да бягам на всичкото отгоре. Точно до мене. Така. Връща се. Мисля, че ще успея да го сложа, докато се връща. И после, като се връща оттам назад, ще мога да го отворя, ако не се лъжа. Добре, сега е моментът. Чайте да махна всичко. 3, 2, 1. С Богом! Успях да се промуша. Ам. Зарежда нещо друго. Окей. Предлагам да взема направо новото. А, ще го заради, окей, все тая. We're getting close. I can feel it. Все по-близо и по-близо сме. Hyde has the key to the door. You're going to have to steal it from him. Трябва да му открадна ключа? Моля? И как си представят да стане това? Ако трябва да му бръкна в задния джоб... Къде е ключа? Сигурно на бюрото му? Ха! Не! Върху него е! Майко! Добре, от тук предполагам трябва да му го открадна, не знам. Изтръпнах. Ударих се в бюрото без да искам. Стига бе. Добре, това не успях да го фърстрайна. Мисля, че това ще бъде по-сложно. Определено. Добре де, той са, ма някак ме видя. Аз къде да се скрия? Смени се спауна? Какво стана току-що? Някой може ли да ми обясни? Къде сме и какво се случва? Добре, тази игра ме обърква понякога наистина.
looks like we need to find the rest of the items. А, той ключ е бил в мен. I don't know. How I know that? Sixth sense, I guess. И само някакво правим. Задушлива газ. Добре, ясно. А как съм успял да го мина без реално да го мина, не знам. Видяхте ли тук горе какво имаше? Трябва да намеря 6 сегмента. Добре. Нека взема и това, може да ми потрябва. Много странно. Зловещо. Аз съм като нинджа. Не съм като нинджа. То по-ми е лесно да горъща през стаята, често казано. Съседа пасти да яде пред трудността на тази игра. Там горе. Но нямам гаечен ключ, който ще ме накара да се върна да си взема гаечен ключ. Сега поне го няма. Мога спокойно да проверя навсякъде. Ето тук. И мога да се върна. Проблема е, че нямам идея къде е. Заключено е. Имам идея. Май сработи! Но го докарах обратно тук. Трябва да взема ключа, поне за ключовете. Сега се сетих, че те си остават в мен. Така, той ми показва... Асаде! Откъде ме видя? Игра? Добре, това определено беше странно. А така, затвори ми вратата. Не стига, че не мога да вляза, пъти ми и затваряш. Аз нямам идея къде е то, пич. Но искам да си взема ключа, за да знам, че съм го взел. Има патки, мале. What the hell? Това ли е едното ли също парче? Как да... Мале... Какво е това място? За бога, горките деца... Добре, каптеренето определено е малко интересно. Не малко, а доста. Не е никак лесно. Искам да взема това там. А, ето бе. Не било трудно. Лошо. Не, мога да го взема. I wonder how many people have died on these grounds. Actually, don't answer that. I don't want to know. Това не мога да го изблъскам нататъка. Нямам и какво да си сложа, за жалост. Много, много странна работа.
Дали наистина този череп ми трябва? Аз нататък май не мога да скоча. Не, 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 абсурд, това е много далеч. Така. Лаптоп. Патка. Поне имам 100% сигурно място, на което мога да се скрия. Люп. Чайте, това е за книга, това е за пиано. И това е за... А. Нямаме череп. Окей. Явно това е било безполезно. Той изобщо не се чува. Не! Не се чува! Кои се? Патка гадна! Стой там! Я вижте, че там има нещо. Как мога да стигна до там? Много странно. Добре. Добре. Тези кутийки ще ми трябват. Уляля! I remember Hyde saying the building was turned into a research center during World War II. Ако изключваме камерите. I did learn something from him after all. Има ли къде да се скрия? Има. Нещо бъгна. Какво пише там? Добре, тази игра е много, много крипи. А! Ти ми изкара къла как падна. В момента включено или изключено е? Не се знае. Епи Хелуин. Ето го едното! Madison told us that ghost story about the school. Didn't sound so scary back then. Така. Това не мога да го изблъскам от тук. Първата част е взета. Добре. И аз предлагам да си вземем кутийките, защото би трябвало да ни трябват. Те се дори изтакват така, че супер идеално. Сега предлагам... Мога да счупя всичките тези стени. Ай, туй въже, как се разклати! А сами кажи, че... Няма да коментирам. Той пич му ме бие отдалеч. Сега на всичкото отгоре нещата няма са ми запазени. За тия работи. Това трябва да се направи без никаква грешка. Тази стена може да се блъсне. Каквато и да е. Сега пък е друго. Е, аз тъмън го научих. И пак съм тук, моля. Добре. Много странно. Тук виждам някаква дупчица. Тъй като има къде да се скрия, ще счупя и тази стена. Don't forget that you need to find the three items and then put them on the correct pedestals. Вижте какво открих тука. Така. Това отново е... Оу. Някакви телепорти, някакви работи стават. Този читва. Ясно.
Този път е друго. Този път е пиано. Някаква книга падна. Така, докато той е зет на там. Пианото е поставено. Така. Тук... Не знам как ме видя. Този път би трябвало да го направя. Ето го. Много странно как ме вижда. Накрая ще взема просто да го оцеля. А тук има бюро. Тук мога да се скрия отдолу. Ау, те са рисували, че са в клетки. Добре, и това как? Може да се отвори, ако не е тайна. Моля? Ей, сега си бра лайката. Стана много, много по-трудно. Някой е изгнил тука. Определено някой е изгнил. В опит да се измъкне. Две структури ни остават. Кога ли ще успеем да ги... Майко! Какво има в тези стаи, чат? Какво има в тези стаи? Ще разберем. Следващият път, защото определено няма да успея всичко да включа в един епизод, освен ако не стане супер дълъг. Плюс, че трябва да се готвя за лайфа сега и трябва да приключвам. Та, надявам се играта да ви е станала все по-интересна, защото сме съвсем близо до финала. Така че другият път със сигурност ще бъде. Ако епизода ви е харесал, искате да видите финала възможно най-скоро, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!